Твоята скучна работа е мечтата на безработния. Твоето малко жилище е мечтата на бездомния. Твоите малко пари са мечтата на този, който няма никакви. Твоето неспокойно, хиперактивно дете е мечтата на този, който не може да има деца. Твоите банални, не маркови дрехи са мечтата на този, който мръзне без дрехи. Изнервящото посещение на лекар е мечтата на болен човек, който не може да си позволи да отиде на лекар. Твой ужасен понеделник е мечтата на този, който и ден не му остава да живее. Родителите, от които се срамуваш, са мечтата на този, който вече няма родители. Кранчето на мивката, която те изнервя, защото капе през цялото време, е мечтата на този, който толкова много желае чиста питейна вода. Твоята ужасна батерия, която отново е паднала, е мечтата на човек, който през целия си живот се налага да живее без ток. Скучният ти обяд е мечтата на този, който гладува. Ако тази сутрин си събудил и си по-скоро здрав, отколкото болен, си по-добре от милиони хора, които другата седмица вече няма да са живи. Ако никой не си бил в опасност от война, измъчван, пленяван или гладен, си по-добре от 500 милиона човека по лицето на земята. Ако можеш да живееш вярата си, без да си бил заплашен с измъчване, с смърт, имаш повече късмет от 3 милиарда човека на земята. Ако имаш храна в хладилника, имаш дрехи на тялото си и имаш покрив над главата си, легло за спане, си по-богат от 75% от всички хора. Ако гледаш това видео, имаш двойно благословение. От една страна, защото някой е мислил за теб. От друга страна, защото не се числиш към тези 40 милиона човека, които са слепи. Работи като че ли не се нуждаеш от пари. Танцувай като че ли никой не те наблюдава. Пей, сякаш никой не те слуша. Обичай, сякаш никой не си бил нараняван. Живей, сякаш раят е на земята. Сподели това видео с твоите приятели. Ако не го споделиш, нищо няма да се случи. Но ако го изпратиш, може да отвориш очите на някой и да му доставиш радост. Хубаво е, че те има.